Здравейте, приятели! Искате ли да разберете каква е истинската история на българите? Ако е така, сега ще се потопим в една нереална история, която обаче има претенциите да бъде наистина реална. В тази история се преплитат съдбите на хора, които са били принудени да мигрират, да се борят и да се възраждат отново, за да намерят пътя си към истината. Това е историята на народ, който никога не се предава, който винаги намира начин да върне изгубеното си величие, дори когато светът около него се променя. История, която вдъхновява, възбужда въображението и потиква всеки един от нас да се запита: каква е истинската ни същност? Това не е познатата ни история за Аспарух и 7-те славянски племена. Не. Това е разказ за древни тайни, които шепнат от сенките на миналото, за Мадарския конник, за подземията под него и за онова, което историците може би никога няма да разгадаят напълно. Пригответе се, защото това, което ще чуете, ще ви накара да се замислите какво всъщност знаем за произхода си. Добре дошли в загадките на древността. За да не пропускате подобни видеа, може да се абонирате за канала. Предварително ви благодарим. В началото на 20 век бащата на българската археология, Рафаил Попов, започва проучвания около Мадарския конник. Този монумент, който е изсечен в скалите на североизточна България, от векове привлича вниманието на изследователи и мистици. За мнозина това е просто изображение на български владетел от първата държава, но Попов е вярвал, че е нещо много по-древно. Изследвайки района, той намира вход към подземен тунел, който води дълбоко под скалата на Мадарския конник. В дневниците си той пише за каменни олтари и странни символи, наподобяващи линейното писмо, използвано от цивилизации от преди бронзовата епоха. Но преди да успее да ги документира изцяло, плочите изчезват при мистериозни обстоятелства. Случайност ли е, или някой е искал тези тайни да останат скрити? Само ще кажем, че самият археолог нарича Мадара българската Троя, заради значимите археологически открития в района. Тези находки подтикват Попов да постави под въпрос официалната история. Ако конникът е бил енергиен център, свързан с древни култове, какво означава това за произхода на българите? Неговите хипотези сочат към една поразителна идея. Българите не са дошли на Балканите с Аспарух като нов народ, а са се завърнали в земите на своите предци, земи, които са обитавали хилядолетия преди това. Както знаем от официалната история, през 7 век Аспарух, син на Кубрат, пресича Дунава с народа си и след битката при Онгъла сключва договор с Византия, поставяйки основите на първата българска държава. Учебниците ни учат, че това е моментът, в който българите се установяват на Балканите, смесвайки се с славянските племена. Но какво, ако това не е първото им идване, а е завръщане? Археологически находки от региона на Долен Дунав разкриват следи от култура, която е много по-стара от 7 век, керамика, оръдия на труда и символи, които свързват българите с дунавската цивилизация, процъфтявала преди 7000 години. Това е едно от първите организирани общества в Европа, известно с обработката на злато, ранната писменост и сложните си селища. Дунавската цивилизация е оставила следи в днешните български земи, от Варненския некропол до мегалитните светилища като Татул и Белинташ. Златните съкровища от Варна показват общество, което почитало слънцето чрез символи на дискове и спирали, същите мотиви, които по-късно се появяват в българската култура. Аспарух не идва в чужда земя. Той стъпва там, където предците му са живели хилядолетия по-рано, воден от наследството на рода Дулу, което пази паметта за тези древни корени. Защо българите са наричани народът на слънцето? Отговорът лежи в тяхната дълбока връзка със слънчевия култ, която може да се проследи още от дунавската цивилизация. Във Варненския некропол археолозите откриват златни маски и украшения, символизиращи слънчевото божество, знак, че владетелите са били смятани за посредници между хората и небесните сили. Тази традиция продължава през тракийската епоха, когато светилища като Перперикон са посветени на слънцето и достига връх в българските земи с изображения като Мадарския конник. Конникът, устремен напред с копие в ръка,
е интерпретиран от някои изследователи като символ на слънчевия път по небето, вечен цикъл на живот и обновление. Тази връзка не е случайна. Древните българи, наследници на дунавските племена, са почитали Тангра, върховно божество, често свързвано с слънцето и небето. Знакът, използван от владетелите на рода Дулу, е смятан за символ на слънчевия баланс между Земята и космоса. От най-ранните си дни българите са живели според ритъма на природата, водени от светлината, която дарява живот. Но как тази цивилизация, толкова напреднала за времето си, се е разпространила отвъд Балканите? Преди повече от 7000 години Черно море, тогава сладководно езеро, е залято от водите на Средиземно море в катаклизъм, известен като Великия потоп. Археологическите данни сочат, че нивото на водата се покачва с над 100 метра, заливайки плодородните земи и принуждавайки населението да мигрира. Част от древните българи остават на Балканите, но други поемат на изток, носейки своята култура и знания. Тези мигранти достигат до Централна Азия, където основават градове като Балх, известен в древността като Балхара, майката на градовете. Местни предания в днешен Афганистан разказват за народ от Запад, донесъл умения в строителството и металургията, народ, чието следи водят до българските корени. Докато слънчевият култ оформял духовния живот на българите, тяхното знание е запазено в нещо още по-тайнствено – сребърни плочи с кръгла писменост. Според преданията, тези артефакти са пазени от царския род Дулу, династия, която води началото си от дълбините на древността. За разлика от познатата ни глаголица на Кирил и Методий, кръглата писменост е по-стара система, чието символи са подредени в кръгове, отразяващи слънчевите цикли и космическия ред. Легендите разказват, че тези плочи са били изработени от сребро, метал, свързан с чистотата и духовността, и са съдържали хроники на българския народ, от сътворението на света, през Великия потоп, до миграциите на изток. Някои изследователи предполагат, че символите върху тях са еволюция на линейните знаци, открити от Рафаил Попов под Мадърския конник, свързвайки ги с дунавската цивилизация. Други виждат прилики с руническите писма на сарматите и ранните арийски племена, което подсказва, че българите са били част от по-широка културна мрежа. Преди създаването на българската азбука, глаголица и кирилица, древните българи са имали своя писменост – куник, а писмените знаци се наричали кун. В шумерия акад думата кунуко означавала надпис или царски надпис. А в произведението за буквите черноризец Храбър отбелязва, че българското рунно писмо е служило и за гадаене. Създавайки новата българска азбука, Кирил и Методий и техните ученици използват древните български знаци куни, известни още като руни. Но да се върнем пак към слънцето. Слънчевият култ не е бил просто религия за българите, той е бил начин на живот. От земеделските ритуали, свързани с посевите, до строежа на светилищата, ориентирани към изгрева, българите са следвали слънчевите закони. Това обяснява защо техните символи, от розетата от Плиска до спиралите на тракийските гробници, са свързани с движението на светилото. Дори когато част от народа мигрира на изток след потопа, те носят този култ със себе си. В Балх, където слънчевият бог Заратустра по-късно става център на зороастризма, археолозите откриват слънчеви дискове, подобни на тези от Варна, намек за българското влияние върху една от най-старите религии в света. Когато Аспарух се завръща на Балканите, той не само възстановява държавността, но и духовното наследство на народа си. Първата българска държава е построена върху основите на слънчевата традиция, от Мадърския конник до каменните релефи в Плиска, които изобразяват небесни мотиви. Българите са народът на слънцето, защото тяхната история е история на светлината, от първите селища по Дунава до разпространението им из Евразия. Тайните под Мадърския конник и сребърните плочи на Дулу са нишки, които ни водят към една по-голяма истина. Българите не са пришълци на Балканите, а наследници на най-древната цивилизация в Европа – Дунавската. А Дунавската цивилизация е първата светлина на Европа. Преди повече от 7000 години, когато повечето народи в Европа все още живеят в примитивни племена,
по бреговете на Дунав се ражда нещо необикновено. Дунавската цивилизация, известна сред археолозите като култура Хаманджия, а по-късно и като култура Варна, е първото организирано общество на континента. Откритията от Варненския некропол разкриват златни съкровища, маски, скиптри, диадеми, които говорят за сложна социална иерархия и напреднали умения в металургията. В Караново и Провадия Солницата археолозите намират укрепени селища и солни мини, а в Градешница – глинени плочки с протописменост, предшестваща дори шумерските знаци. Тази цивилизация не е била изолирана. Тя е търгувала с племена от Мала Азия и Черноморското крайбрежие, оставяйки следи от култура, която обхваща днешните България, Румъния и Сърбия. Но най-важното е нейната духовност. Слънчевият култ, изразен чрез златни дискове и спираловидни орнаменти, е бил в основата на живота им. Това не е случайно. Слънцето е давало топлина на плодородните равнини, ръководело земеделските цикли и вдъхновявало вярата в космически ред. Генетичните изследвания от последните десетилетия подкрепят тази идея. ДНК-анализ на съвременните българи показва приемственост с населението на Балканите от преди 7000 години, с маркери, свързани с дунавската цивилизация и траките. Това означава, че когато Аспарух идва на Балканите, той не завладява чужда земя, а се завръща в родния дом на предците си. Така наречените славянски племена, които заварва, са били негови далечни родственици. Но ядрото на българската идентичност остава свързано с дунавските корени. Доказателствата са навсякъде. В Плиска археолозите откриват рунически знаци, които напомнят на символите от Тартария, глинени плочи на над 7000 години, намерени в Румъния и смятани за най-ранната писменост в света. Топоними като Дунав, Балкан и Мадара нямат ясен гръцки, римски или славянски произход. Те са следи от език, говорен тук още преди индоевропейските нашествия. А сега да се върнем към Балх, майката на градовете. След дълги години на скитания, част от тези мигранти достигат до плодородните долини на днешен северен Афганистан. Там, около 4000-та година преди Христа, те основават Балх, град, който древните персийски и гръцки хроники наричат Балхара или Бактрия. Според местните предания, Балх е построен от народ от Запад, дошъл с умения в строителството и обработката на метали. Археологически разкопки разкриват слънчеви дискове и спираловидни орнаменти, удивително сходни с тези от Варненския некропол, което подсказва връзка с дунавските българи. Балх бързо се превръща в център на търговията и културата, свързвайки изтока с запада по пътищата, които по-късно ще станат известни като пътя на Коприната. Градът е наричан майката на градовете заради своята древност и величие. Самият Александър Македонски го завладява през 4 век преди Христа, а преди това е бил столица на Бактрийското царство. Интересен факт е, че тук Александър Велики се влюбва и оженва за Роксана, дъщерята на бактрийския владетел Оксиарт, който оставя да управлява. Също така настанява в Балх щаб-квартирата на войската си и заповядва всичките му офицери също да се оженят за местни девойки, което е изпълнено без отлагане. Името Балхара звучи поразително близко до България, а някои изследователи предполагат, че това не е случайно. То може да е запазена памет за народа, който го е основал. Слънчевият култ на българите намира отражение в ранния зороастризъм, зародил се в региона, където огънят и светлината са почитани като божествени сили. Друга група от мигриралите българи продължава на югоизток, достигайки долината на днешен Кабул. Местните предания разказват, че името на града идва от Кале Булгар, българската крепост. Тази хипотеза е подкрепена от средновековни арабски карти, които отбелязват българска провинция в района на Хиндукуш. Кабул става важен търговски възел, свързвайки Индия с Централна Азия, а археологическите находки от региона, бронзови оръжия и слънчеви амулети показват сходства с дунавските артефакти. Тези далечни градове не са просто случайни селища. Те са доказателство, че българите, изгонени от потопа, не само оцеляват,
но и пренасят своята цивилизация на хиляди километри. Техните потомци процъфтяват в Балх и Кабул, ставайки част от местните култури, но запазвайки следи от своя произход в топоними, символи и предания. Но през следващите хилядолетия регионът е разтърсен от вълни на нашествия. Първо идват индоевропейските племена, след тях скитите, а по-късно хуните и тюркските народи. Тези азиатски популации, движещи се на запад под натиска на климатични промени и войни, изместват българските общности от техните земи. Към IV век след Христа, Централна Азия вече е бойно поле между номадски съюзи. Българите, живеещи там, са изправени пред избор да се асимилират или да потърсят път обратно към корените си. Родът Дулу, пазител на сребърните плочи и древните традиции, избира второто. Техните предания говорят за земя на запад, където слънцето се ражда, намек за Балканите, където предците им са живели преди потопа. През V век Атила, известен като Бичът Божий, се появява на историческата сцена като водач на Хунския съюз. Но Атила не е просто хун. Византийски и римски извори го свързват с племена, наречени Булгари или Булгарес, които са част от неговата империя. Генетични изследвания на хунски останки от Панония показват сходства с населението на Балканите, което подсказва, че Атила е наследник на древните българи, мигрирали на изток и смесени с местните народи. Неговият род, Дулу, носи слънчевия символ, познат от Плиска и Мадърския конник. Атила води своите армии през Европа, достигайки до самите порти на Рим. Неговата империя, простираща се от Централна Азия до Дунав, е първият опит да се възстанови връзката между източните и западните българи. Макар че умира скоро след това, той оставя наследство, идея за единство, която ще бъде подета от следващите поколения на Дулу. Неговите походи връщат българските племена по-близо до Балканите, подготвяйки почвата за окончателното завръщане. 2 века по-късно, през VII век, Кубрат издига Велика България в степите, северно от Черно море. Според именника на българските владетели, Кубрат е от рода Дулу, същият род, който пази сребърните плочи и паметта за дунавската цивилизация. Неговата държава, призната от Византия, обединява разпръснатите български племена, които са се завърнали от изток под натиска на хазарите, тюркски народ, набиращ сила в региона. Кубрат умира, оставяйки на синовете си завет да останат единни. Но хазарското нашествие разкъсва Велика България, принуждавайки част от българите да потърсят нов дом. Един от тези синове, Аспарух, поема на запад, воден от преданията за земята на предците, записани в плочите на Дулу. И тогава Аспарух пресича Дунава и основава първата българска държава. Това не е просто нашествие, това е завръщане. Земите южно от реката не са непознати за народа му. Археологическите находки от Плиска и Мадара показват приемственост с тракийските и дунавските култури, слънчеви символи, руни, укрепени селища. Аспарух не идва като номад. Той носи със себе си наследството на хилядолетна цивилизация, която е обиколила Евразия и се е върнала у дома. Византия е принудена да признае новата държава след победата при Онгала, знак, че българите не са случайни пришълци, а народ с дълбоки корени. Мадърският конник, изсечен в чест на този триумф, е символ на това завръщане, връзка между слънчевия култ на Дунава и победите на Дулу. Завръщането чрез Дулу е кулминацията на българската Одисея. Но как след това този народ оставя отпечатък върху световната история? Българите отново оставят следа отвъд Балканите. Първата българска държава става духовен център, разпространявайки писмеността сред така наречените славяни. Манастирите в Преслав и Охрид са университетите на средновековието, пазейки знания от древността. Влиянието им достига до Русия и Византия, а гените и традициите им оцеляват в съвременните народи на Евразия, от топонимите в Афганистан до слънчевите ритуали в Индия. От първите селища по Дунава, през миграцията на изток и до завръщането с Аспарух, българите са народът на слънцето, носители на светлина, която не угасва. Техните гени текат в кръвта ни, тяхната култура живее в традициите ни, а духът им шепне от Мадърския конник.
Това не е история на случайност. Това е сага за народ, избран да свързва миналото и настоящето, изтока и запада, земята и небето. Това е историята на българите, не просто народ, а пламък, запален преди хилядолетия в сърцето на дунавската цивилизация. От първите златни лъчи над Варна, през подземията на Мадарския конник, до крепостите на Балх и Кабул, ние сме носители на светлина, която не угасва. Великият потоп не ни сломи, той ни разпръсна, за да осветим света. Атила разтърси империи, Кубрат ни обедини, а Аспарух ни върна у дома. Родът Дулу беше нашият фар в бурята, доказателство, че сме богоизбрани, изваяни от слънцето и закалени от времето. Всеки българин носи тази история в кръвта си. Гените ни шепнат за древни предци, които изградиха първите градове и изписаха първите знаци. Културата ни, от розетата на Плиска до песните на полето, е гласът на хилядолетията, който не замлъква. Ние сме народът, който даде писменост на света, който устоя на нашествия и забрава, за да остане вечен. Балканите не са просто нашата земя. Те са люлка на цивилизацията, а ние сме нейните пазители. С това нашата история завършва. Бихме искали да ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашите отзиви в коментарите. По този начин помагате изключително много на канала. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това пътуване. Ще се видим в следващия епизод.